Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Зимна обстановка в страната, отворен за движение, при зимни условия е проходът на Републиката. Временно движението по автомагистрала Хемус на територията на област София е ограничено за моторни превозни средства над 12 тона поради снегопочистване и снегонавявания. Шофьорите изчакват на място. Ограничено е и движението на моторни превозни средства над 12 тона по пътя Хасково-Кърджали през село Мост поради обилен снеговалеж. Шофьорите изчакват също на място. Трафикът се регулира от пътна полиция. Проходът Троян-Кърнаре е затворен. Временно се ограничава движението по пътя Враца-Монтана на камиони над 12 тона поради снегопочистване. В момента е затворен и пътя Белово-Юндола за камиони над 12 тона. 18 машини почистват и опесъчават пътя от северната страна на прохода на Републиката, като работата им продължи през цялата нощ. 96 машини са в готовност да чистят пътищата на територията на област Велико Търново. Камионите над 12 тона задължително трябва да се движат с вериги. От пътната агенция призовават шофьорите да тръгват на път само добре подготвени за зимни условия. Проходът Шипка също е проходим при зимни условия. Забранено е движението на камиони над 12 тона. Областното пътно управление следи обстановката и обработва настилките срещу хлъзгавост и заледяване. За повишаване безопасността на движение, ако метеорологичните условия го изискват, е възможно затваряне на определени участъци за почистване и обработване на настилките. Стара Загора е обособен паркинг за камиони, ако бъде затворен проходът на Републиката и се налага да изчакат. Полицията е осигурила допълнителни екипи, които ще действат при въведена временна организация на движението. 827 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Положителни са 5,3% от направените 15656 теста. В болница се лекуват 2818 пациенти, от които 261 са в интензивни отделения. Като излекуване за денонощието са отчетени 862 души, починали са 36. През последните 24 часа са вакцинирани 2324 души и общият им брой става 29122. Извънредната епидемична обстановка у нас се удължава до 30 април, реши кабинетът. Мерките обаче поетапно ще бъдат разхлабени. От 1 февруари отварят молове и фитнес зали, също така кина и танцови школи при определени ограничения. Заведенията отварят месец по-късно на 1 март, но нощните клубове остават затворени. В страната ни обаче ще се влиза само с отрицателен PCR тест и това влиза в сила от 29 януари. Остава задължително носенето на маски на закрити обществени места, включително в градския транспорт и на открито при струпване на много хора. От 4 февруари големите ученици се връщат в клас по схема. От 4 до 17 февруари присъствено ще се обучават учениците от 7, 8 и 12 клас. От 18 февруари до 2 март в класните стаи влизат 5, 10 и 11 клас, а от 4 до 17 март присъствено ще е обучението за 6, 9 и 12 клас. Част от заведенията отварят на 1 март. На среща между Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация и здравния министър беше решено ресторантите да отворят на 1 март. От Българската асоциация на заведенията обаче не са съгласни и се готвят за протест. И към COVID-19 в Европа, изпълнителният директор на Световната здравна организация Тедрос Гебрейесус ще говори пред Съвета на Европа. Напрежението между Европейския съюз и фармацевтичните фирми нараства заради забавянето на доставките на ваксини. Европейската комисия поиска надзор върху доставките за трети държави. Все повече европейски страни налагат ограничения при пътуване и въвеждат по-строги карантини в опит да ограничат разпространението на вируса. Германия обмисля възможността напълно да забрани полетите до страната. Ирландия въведе карантина за граждани на определени държави. Нови мерки обмисля и Великобритания. Премиерът Борис Джонсън ще отговаря на въпроси на депутати, след като стана ясно, че броят на починалите от коронавирус в страната надхвърля 100 000. По улиците на големите градове в Нидерландия беше спокойно след поредицата бурни нощи
на протести срещу COVID-мерките. В Израел и Ливан обаче напрежението ескалира и отново имаше сблъсъци между демонстранти и полиция. Американският президент Джо Байден разговаря с руския си колега Владимир Путин по телефона. Удължаване на действието на договор за ядрените оръжия, нов старт с 5 години, ситуацията в Украина, мощната кибератака срещу министерства и държавни агенции, за която Вашингтон обвинява Москва, случаят Навални. Това са част от темите, по които са разговаряли двамата президенти, съобщи през секретарията на Белия дом Джон Псаки, а според Кремъл разговорът е бил делови и откровен. Инициативата за диалог е била от страна на Вашингтон. Това е първият разговор между двамата след встъпването в длъжност на Байден. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.